Вече е избрана фирма-изпълнител, която да се заеме с поставянето на съоръженията. Паркирането на денонощната синя зона ще струва по 2 лева на час. Местата, които са там, са около 65, уточни Венчо Кръстев, управител на общинско предприятие паркинги и гаражи Враца. Кое точно е мястото? Това е Т-образното кръстовище, което е при църквата Свети Николай. Оттам започва тази платена зона. Минава, стига до Райфайзенбанк по Христо Ботев и по Стефанаки Савов от пред къщата на Савови до тук, до пред общината, кулата на мещиите. Това е зона, която се определя вече като зона за денонощно платено паркиране. Нашето предложение, предложението на община Враца е да бъде монтирано едно модерно съоръжение, това е апарат за чекиране и бариера, която ще бъде монтирана точно пред входа на митрополията, там където става стеснението на улица Христо Ботев. По този начин се ограничава до минимум човешкият фактор. Чекира се и при излизането отново апарат чекира престоя, който е там, и гражданите заплащат този престой. Очакваният ефект от въвеждането на денонощната платена зона на площад Христо Ботев във Враца е да се намали потокът от автомобили и пешеходците да пресичат по-лесно и безопасно в района. Кметът на община Враца Калин Каменов уточни, че ще се работи по въпроса в района на пропусквателните режими да има и видеонаблюдение. Тъй като имам леки опасения от вандализъм в първите месеци от нейното функциониране, ще настоявам там да има камери, които да записват и да следят за контрола на влизане и излизане на този участък с цел евентуално разрушаване на инвестицията, която ще бъде направена от паркинги и гаражи. И с цел сигурност, и с цел опазване на съоръженията, които ще бъдат поставени. В непосредствена близост до църквата Свети Николай във Враца ще има обособено пространство, което няма да бъде ограничено с бариери, но също ще се заплаща за престоя. Идеята е там да бъдат паркирани автобуси с туристи. Очаква се инвестицията за поставянето на бариерите да се възвърне от таксите в рамките на 5-6 месеца.